Тук идваме по сигнал, че се изнася държавно имущество. Кой ви изпрати да разрушавате тук? Кой ви изпрати да разрушавате тук? Той нещо ще бъде на общината. Общината го иска и смята да го възстановява. Някой ви е пратил да го разрушавате. Нали така? Сега ние идваме тук по сигнал, защото в Общинския съвет вчера обсъждаха това, взеха решение, че той нещо ще се стопанисва от общината. Кой ви изпрати вас тук? Кой е началник? Как се казва? Да, да. В смисъл, че вие може да сте от... Да. Добре. Аз мислех, че ти някой от началниците. Не точно. Мисля, че ще кажеш, че не Какво ви казаха? Да събарате тук всичко. сградата ще се заводи тази сграда. А? Тая сграда ще да се събаря никак. Аха. Има сигнал, че се събаря. Като с телефона снима, Кажи, че си има репортаж по телевизията. аз да дам, пускай да си оправят работа. Ще дойде ли?